Централната избирателна комисия започна да приема документи за регистрацията на партии и коалиции за участие в изборите за Европейския парламент и за народни представители. Припомняме ви, изборите ще бъдат 2-1 и ще се проведат на 9 юни. Министерският съвет вече е приел план-сметката за изборите. Да чуем какво заяви служебният премиер Димитър Главчев. Когато действията са координирани, ще можем и ние, вече от наша страна Министерски съвет, да извършим нашата основна задача. Както всички знаем, служебното правителство има за основна задача провеждането на честни избори. И бъдете сигурни, че всички сме от екипа на Министерски съвет, сме с тази нагласа. Мисля, че съвместно може да положим усилия да оправдаем очакванията на българските граждани, а наистина изборите да са честни и прозрачни. Влизаме в темата, свързана с изборите, заедно с Цветелина Пенева, която е член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, изборния експерт, наблюдател, господин Стоил Стоилов. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте, добър ден на вашите зрители. Давам думата първо на госпожа Пенева, защото един път е дамата в студиото и втори път, защото от Обществения съвет към ЦИК имат конкретни предложения, едно от които е нови образци на протоколите за вота и разяснителната кампания, но дайте да влезем в детайли. Защо настоявате за нови образци на протоколите? Нашето настояване за нови образци не е ново. Знаете, че и на предходните парламентарни избори също имахме такива препоръки. Те са водени от големия процент сгрешени протоколи, на които бяхме свидетели, включително и на последните местни избори. Но нека да кажа няколко думи за нашето становище, което от вчера вече е факт, излучено към Централната избирателна комисия. Защо написахме това становище? Най-вече се водихме... Да кажем какво пише там. Най-вече се водихме от емпиричните данни, които събрахме и представихме на конференцията края на февруари 2021 година, където идентифицирахме, нееднократно сме говорили за основните проблеми, които стоят пред изборния процес. На първо място, големия процент недействителни бюлетини. Ние тогава измерихме над 15% недействителни бюлетини. Аз само искам да покажа колегите, за вас и за вашата да покажат, камера. Да. Тогава, когато гласувахме само с хартиено гласуване, за първи път имахме толкова голям процент недействителни бюлетини. Само задръжте, моля ви, така пред камерата, за да може колегата да даде по-близък план, да видим какво ни показвате. От последните 6 избори, над 15%. И това е периода 2015-2023. Точно така. И той се дължеше най-вече на това, че нямахме машинно гласуване. И основно, което идентифицирахме, беше, че избирателите не знаеха как да попълват хартиените бюлетини. Най-голям процент грешки допускат избирателите в малките градове и селата. И това беше нашето първо предложение за детайлна разяснителна кампания, как да се гласува. Не само на машина, но и на хартия. И тази разяснителна кампания да бъде кампания от нов вид, за да може да стигне точно до таргет групите, които допускат най-много грешки. От друга страна, разбира се, трябва и обучение на членовете на секционните комисии, за да могат да отчитат правилно гласовете, защото знаем, че машините вече са принтери, знаем, че нашите гласове се отчитат само и единствено с броене на гласовете. И именно за това наблягаме на Централната избирателна комисия да направи една програма, да създаде обучителното звено, което е написано в изборния кодекс само като пожелание за сега. И да може това обучително звено да свърши ефективно своята работа до края на периода, предизборния период. Добре, господин Стоилов, едно по едно. Нови образци на протоколите. Тук имате ли пресечна точка с Обществения съвет? Да, имаме пресечна точка с Обществения съвет. Понеже ЦИК не е в състояние да се обучи като хората секционните избирателни комисии, българският протокол не е сложен, но е много бъбрив. И то е на няколко страници, което затруднява, от чисто графична форма, затруднява работата на секционните избирателни комисии. Може да се мисли този протокол да стане на една страница, ако трябва да е формат А3 и да бъде много по-лесен. В това отношение съм напълно съгласен. По отношение на недействителните гласове. Тук има едно манипулативно тълкуване, което се налага в обществото. Този висок процент недействителни гласове е характерен само и единствено за изборите на общински съвети и е такъв от 2015 година насам. 14%, 15%, сега е 15,46%. Има висок брой недействителни гласове по международните стандарти, да го наречем така.
и в парламентарните избори, но най-висок брой там беше 2014 година, когато за първи път бяха въведени преференциите. Оттам нататък той спада. Така че това не е основание за машини. Както имаме машини, няма недействителни бюлетини. Няма такова нещо. Процентът е по-нисък. Значи умръзна ми да обяснявам, госпожо Ниджова. Машината ги забранява, тя не ги намалява. Тя забранява недействителните гласове. Това е като... Окей, не ги намалява, забранява ги. Недействителен като... вод с машина няма на практика. Няма, но... Това не е ли много добре? Много сложен теоретичен въпрос е дали избирателя няма право на недействителен вод. Между другото, заради... Други експерти казват, че точно през недействителните бюлетини понякога стават и машинациите на вода. Колко? Къде са делата пред Конституционния съд, които доказват, че има машинации през недействителния вод за парламентарни избори и за европейски. На европейски избори, между другото, 2019 година недействителните гласове са 3,83. Същата година е имало и избори за общински съвет. Как така едни същи избиратели на едните избори под 4% недействителни гласове, а на другата оглупяват и правят 15% недействителни гласове. Тоест, вие какво казвате? Машината да я няма, да гласуваме само на хартия? Аз казвам, че се надявам все още в парламента да има здрав разум и в оставащите му дни да работи, да премахне машинното гласуване. И какво? Само на хартия? Само на хартия, с пълно съгласие за обучение на секционните комисии, таргетирана разяснителна кампания за различните групи. И още нещо към Централната избирателна комисия, понеже ги показахте преди малко. Надявам се Централната избирателна комисия да намери смелост до края на тая седмица да напише едно любовно писмо на политическите партии. А защо любовно? С което да им каже всички членове на секционни избирателни комисии, които са минали през съдебната система заради последните местни избори, да нямат място в новите секционни избирателни комисии. Всичките тия, Малора, Добрич, Хасково и така нататък. Това е, между другото, резонна идея, но не знам дали любовното писмо ще свърши работа. Да им препоръча, тъй като тя не може да им нареди. Така е. Но аз, например, ще смятам се изключително лоша практика на партиите да пратят в секционните избирателни комисии същите хора, които вече са се корумпирали. Добре, госпожо Пенева, дайте сега по тезата на господин Стоилов първо да започнем и ще стигнем до членовете на СИК и това любовно писмо, за което призовава господин Стоилов да изпрати ЦИК към ЦИК. По отношение на недействителните бюлетини, Общественият съвет проведе изследване, в което представи на конференцията миналия месец. Какви са тези недействителни гласове? Ето искам да покажа. Основната част от недействителните гласове са гласувания, преференция, без партия. Тоест избирателят отива, попълва бюлетината само с преференциално гласуване, без да избере партия. Всякакви митове, че някой пише върху бюлетините, задрасква, инвалидира или ги прави умишлено невалидни, това не е вярно, защото нашето изследване показва, че процента недействителни бюлетини заради грешки и други, които са извън преференция без партия, са много малки. Това означава, че избирателя не е обучен да гласува хартиено. От тук нататък ние за това казахме и написахме в нашето становище, че е редно да има добро обучение. От друга страна, искам да кажа и за машинното гласуване. Машините помагат именно първо да няма недействителни бюлетини, но и второ да няма поведение на секционните комисии, за което преди малко говорихте с колегата. Тук да напишем на един, на друг, да, на защото секционните комисии, те винаги са... Ние не можем да си внесем хора от някъде. Да, има много добро пожелание партиите да си изпратят други представители в секционните комисии. В София и в големите градове сигурно това е възможно. Тоест, вие сте за машинното гласуване. Но в малките населени места... Машините елиминират субективния фактор, елиминират човешката грешка и човешкия умисъл. И именно това беше целта на въвеждане на машинното гласуване. Защото нямаше сгрешени протоколи, нямаше манипулирани протоколи. Ние видяхме с видеонаблюдението какво се случва. Аз съм ви донесла и други таблички, но мога да ви покажа, че 86% от секционните комисии, по наши данни, по нашите наблюдения, които представихме на конференцията, не спазват методическите указания. Е, питам тогава, за какво са тези методически указания? Преди да дам защо думата ги на господин Стоилов, само една секунда, господин Стоилов. Той отправи призив към ЦИК. Наистина, шегуваме се тук с любовното писмо, както го нарече той, но да, този призив възможен ли е? ЦИК да каже на политиците, на партиите, не изпращайте същите тези хора, които гледахме пред
пред камерата да дописват протоколи? Ние от Обществения съвет сме правили и други призиви към ЦИК, въз основа на видеонаблюдението, да санкционират членовете на секционните комисии, които не спазват методическите указания и извършват явни нарушения. Защото ние се нагледахме от видеонаблюдението на многобройни такива, обаче в обществото няма отзвук. Има ли наказани членове на секционни комисии извън 2-3 нашумели случая, за които преди малко говорихме и които са предмет на прокурорско разследване? Тук говорим за древните административни нарушения. Добре. Наистина хора, които не спазват указанията, нямат място в секционните комисии. Добре, господин Стоилов показа един образец на протокол, докато говорихте. Покажете го и сега. Не, е имахте предвид преференциите и всъщност това как избирателят знае. Това е бюлетината, която миналия път ви показах. Аз протокол, бюлетина има предвид. Аз тук ще се съглася с госпожа Пенева, но понеже съм информиран човек, ще ви кажа. От 2014 година, 10 години вече, Централната избирателна комисия е наказала, познайте колко членове на секционни избирателни комисии. Аз не съм информирана толкова добре. Зиро, нула. Зиро. Зиро. Значи, не може да похарчим 50 милиона за машини, на всеки избор да харчим по 15 милиона да ги возим като японски туристи напред-назад из държавата и в същото време най-елементарното нещо, когато се погледнат видеозаписите и се види, че не се спазват, и то грубо не се спазват методическите указания, когато секционната избирателна комисия мине през съдебна система и съдът също каже, абе, вие сте се омазали в работата си, ние да нямаме никаква реакция. Проблема не е ли обаче в липсата на хора, на човешки ресурс? Заплатите станаха доста високи. Може да увеличиха възнагражденията. И аз мисля, че Централната избирателна комисия и партиите трябва да се обърнат към хора, които добавят авторитет. Много пъти съм го казал в това число и в това студио. Учители, адвокати, прокурори, съдебни служители, банкови служители, хора, които ще добавят авторитет в процеса. И това, че по селата няма, ми извинявайте, ама ние не живеем в пустинята Нубия. Значи, колкото и да е далеко едно село от общинския център, не е по-далеко от 15-20 км. Да, и тук стигаме... И тук ще отидат хора от общинския център. И тук, нека да продължа мисълта на колегата, тук стигаме отново до начина, по който се номинират членовете на секционните комисии. Те в момента се номинират само от партийно представените политически сили. Тоест, ако един активен гражданин желая да се включи в изборния процес, отделяйки от своето време и експертиза, за да стане член на секционна комисия, той трябва да се обърне към някои от партийно представените в момента партии, да отиде, да се предложи и съответно да бъде номиниран за член на СИК, ако партията го одобри. Този начин на номинация на членовете на секционни комисии е многократно критикуван в нашите становища на Обществения съвет. Да, този път не писахме за начина на номиниране, защото няма време да променим системата, защото това изискват промени в изборния кодекс, за които не е добре да се говори няколко седмици преди изборите. Да, изборния кодекс наистина има нужда от основен преглед. Но това трябва да стане след изборите и в една по-спокойна обстановка. Една дума, понеже в тяхното становище се споменават прочутите, аз би ги нарекал прословути паравани. Значи, когато говорим за контролиран вод, ние говорим за това, че избирателя се крие в някаква стаичка от чершафи или от нещо друго и прави вътре разни неща, които не трябва да прави. Снима си бюлетината, внася, разменя бюлетини и други градски легенди. Вината за това е изцяло на Централната избирателна комисия. Значи държавата и Министерския съвет са отговорни да не ни капе на главата, да не ни духа, да има си къде да пише. Но как ще изглежда урната? Какво ще пише в избирателния списък? Как ще бъде осигурена тайната на гласа и работа на Централната избирателна комисия? И в маса държави, аз съм ви носил, тук не помня дали ви носих миналия път. На последните избори, между другото, извиняйте, отварям една скоба, ЦИК имаше много въпроси. Бяха залети членовете на ЦИК от така въпроси. Е, на последните как избори да ЦИК отказа да вземе становище. Така. Срамота е това поведение на Централната избирателна комисия. Извинявайте, че така го казвам емоционално. Искахте да покажете нещо. Какво искахте да покажете? Ами аз миналия път ви казах моята лична разяснителна кампания. Уважаеми избиратели, като получите бюлетината, първо,
избирате политическа партия. И второ, ако много знаете кой се крие зад тези номера на преференции, избирате конкретен човек от вече избраната от вас политическа партия. Добре, и от тук нататък параваните в ръцете на ЦИК. Това така ли е сега за тези избори? Надяваме се ЦИК да излезе с решения за параваните, както излиза с решения за вида и формата на чувалите, в които се слагат изборните книжа. Защото това всяка, на всеки избори има специално решение за това какъв да е чувала и как да бъде завързан. Но много пресечни точки ви станаха. Да, нашия призив е по същия начин да вземе отношение за параваните. Господин Стилов? Не, напълно съм съгласен. Аз преди миналите избори ходях като идиот с едни пластмасови плоскости по разни телевизии и показвах как изглежда един параван в Съединените щати, в Полша, да не говоря, нали, за Африка. Ами следващия път ще ви чакам с тия пластмасови. Ще дойде да покажем. Да. Още една дума. Нашия призив е за максимална прозрачност по отношение на сертифицирането на машините. Видеоизлъчване и обяснение на човешки език, какво правят тези експерти пред компютрите. Да, но да се случи. Между другото, това ще бъде наистина полезно от гледна точка на доверието. Благодаря ви много още веднъж.